Тази събота в офанзива очаквайте битката на Корнелия Нинова. Ще успее ли да задържи властта в БСП или вътрешната опозиция ще надделее? Наживо от инфарктния конгрес на социалистите, заместник-председателят на групата на БСП, Желю Бойчев. Кой печели и кой губи в играта на политически покер? Може ли БСП да бъде алтернатива на ГЕРБ? Анализ от социолога Евелина Славкова. Турбуленцията на бойната авиация, държавна измяна или липса на информация? Кой употреби пилотите на изтребители? Говори бившият командир на авиобаза Габровница, полковник Ангел Георгиев. Управление под натиск, нови искания за оставки в кабинета, за борбата с корупцията и приоритетите в бюджета, говори Тома Биков от ГЕРБ. Геополитическа буря. Докато Европа се тресе от сепаратизъм, Китай и Русия печелят на Тихия фронт. Как ще приключи войната на световете? Прогноза от бившия директор на разузнаването, генерал Кирчо Киров. Офанзива с Любо Огнянов, 28 октомври от 17 часа, само по канал 3.